Здравейте на всички! Добре дошли в новият епизод на Заедно за едно. Днес започваме малко по-различно, защото следващите епизоди, поне няколко, които ще видите през следващите седмици, бяха направени изцяло интуитивно. Решихме с Иво и с Еми просто да направим нещо, което е максимално естествено, нещо, което е максимално различно, да нямаме хиляди камери около нас, осветления и неща, които по някакъв начин да потискат това, което излиза от сърцето и от съзнанието, а просто да си седнем на една маса, както обикновенно го правим и както всички го правят, да си вечеряме, да си обядваме и просто да си говорим. Това беше идеята и това е причината, поради която нещо, което ще видите след като приключа, не е толкова професионално заснето и обработено, но в крайна сметка това е и за да докажа и да покажа на себе си най-вече, че няма никакво значение от формата. Важно е съдържанието, важно е да сме истински и понякога не е нужно всичко да е направено с осветления, всичко да има най-добрия звук, а е важно какви сме като хора, каква е нашата мисия и защо правим това, което правим. И в днешният епизод стигнахме до едни много на пръв поглед елементарни изводи за всички нас и главният въпрос остава защо дори когато осъзнаваме всички тези неща, ние не ги прилагаме на практика, а в същото време търсим постоянно как да сме по-добри хора и да сме щастливи. Това е най-големия парадокс и този епизод е поредният опит в търсенето на отговори. Поклони, благодаря и приятно гледане. В името на въведението аз искам да направя едно въведение за днескашния на пръв поглед много различен епизод. Здравейте, прекрасни хора! Това, което виждате е една наша съвсем нормална естествена среда, като на всички хора и аз, понеже имам огромното желание да стане ясно за всички нас като хора колко е необходимо ние да опознаваме нашите маски, притеснения и това, което вътрешно пред много хора твърдим, че сме едни, а всъщност искаме да си покажем естествения блясък и както виждате, аз съм си така стоя вкъщи с вързана коса, ядем, пием и си говорим. Да, и пускам оплашка. Аз искам да започна оттам, просто както си говорихме сутринта, това беше вдъхновението за това, което в момента правим. Защо ни е много трудно да се доверяваме, според вас? И както обикновено, почна да ям сигурно. Виж, значи, първо да видим какво е доверие. Нали, ако за всяко нещо, това го казвам от гледна точка на разбирането на всяко нещо, ние трябва да уеднаквим терминологията. Това съгласен ли си? Какво значи това да уеднаквим? Гледай сега, за мен доверието ще е едно, за тебе доверието ще е друго. Примерно, за тебе доверието да се довериш на жена си, примерно, да ти направи обяда. Да. Разбираш ли? Но ще се довериш ли на жена си да ти оправи колата? Да. Разбираш ли? И сега говорим уж за доверие. Къде излизат проблемите? Защото... Виж, това е в принципа да бъдем еднакви навсякъде. Нали, говорим за холограмата, че ние всички сме холограми и частта съдържа цялото и цялото се съдържа в частта. Тоест, ако ти даваш доверие на едно място, би трябвало по дефолт, по презумпция, да даваш доверие навсякъде. И затова искам да уточним какво е доверието. Тоест, редом до вярата. Близко до вярата нещо. Тоест, доверие не означава вярвам, че ще направиш нещото. А какво означава? Вярата е вяра сама по себе си. В яра. Значи в мен е светлината. Тоест, вярата е абсолютната убеденост, че аз съм холограма от светлина. С това съгласни ли сте? Да. По друг начин казано? По друг начин аз съм само енергия. Не допускам версията, че мога да бъда материален. Но въпреки това съм материален. Аз съм материален с съответната филтрация, но
тази материя е просто ограничение. Тоест, аз имам енергия, която е ограничена в дадена област, в дадена сфера. Ако ще сферата да я наричам аура, ако ще да я наричам плазмено кълбо, его, биополе, има ли значение как ще я нарека? Всичкото това е ограничението, плазменото кълбо, в което се намирам, но аз там знам, че съм енергията, която съм. Дали ще го усещам това или няма да го усещам, аз съм енергията, която съм. Тук е важно да уточним, че аз съм означава преживяна от мене опитност. Аз съм означава преживяна от мене опитност. Ама, ние нали преживяваме постоянно опитност и тогава кое аз съм? Това за една опитност ли или за всички постоянно убедени? Това е конкретен фиксиран момент. Снимка. Може кадър. Снимка, разбираш ли? Аз съм штрак снимката, вече този миг познал ли съм го? Край, той вече е запечатан един вид. И той, тъй като вече се превръща в знание, да. А според теория от когиталността ние тук изследваме незнанието. Ние можем ли да изследваме това знание, което току-що запечатахме като кадър? Ако след като сме го запечатали, вече ние сме заявили, че сме го изследвали. Тоест, това вече е знание. А всяко неизследвано знание е незнание. Знание като знание в източник. Тоест, вече говорим за преживяното от тебе знание. Ти самия, след като то е преживяно, ти за какво си тук? Принципа да хванем бе на източника. Източника за какво ни проявява нас? Каква е неговата задача? Да прояви ограничени елементи. Т.е. да прояви себе си чрез тези елементи, защото те не са различни от него. Ама себе си той какво е по принцип? Разбираш ли, тук задълбаваме в друга посока, но искам да стигна до доверието. Източника има цялата информация, защото е в пълен покой, нали, и времето там тече с безкрайна скорост. И тогава при него всичко е тук и сега. До тук това е ясно. Да. Добре, след като всичко е тук и сега, и ние в момента къде се намираме? В един от тези кадри. Точно, в един от тези мигове на информация. Те известни ли са? И след като... Времето тече с безкрайна скорост, само за един миг на източника всичко му е известно. Но това, което е известно като информация, все едно е книга. Да. Ако ти не си приложил книгата като приложение, като преживяване, ти изследвал ли си това, което си прочел? Не. Ние какво правим? Прочитаме. И след това идваме тука, за да преживеем прочетеното. Тоест, докато не сме го преживяли, източника има ли информация, това знание, което има, дали е преживяно или не? Не. Само може да питам нещо? Да. Не ще да е нормален човешки разговор. В смисъл, сега това е точно като се едно разказваш някаква лекция и такова. И това го има. Айде да е нормален разговор за сега. Излез малко от учителската... Ама добре, нали? За това говорим. Каква е твоята задача тук? Ето това е реалното. В смисъл, това е задачата. Каква е? Как да ти я разкажа? Да речем, те вече са гледали предаванията и теорията, нали, до сега. И сега искат да видят какво да прилагат, нали? Това искаш през цялото. Това е. Добре, дай да видим един човек как ще се приложи. Ама той трябва да знае какво прави тук. За какво е тук като холограма, като човек. Той изследва незнанието на източника как да се чувства в ограничен... на дадена на някаква енергия, да. На избор. Източника изследва
какво прави, когато не знае. Каква е информацията, когато не знае. Иначе знае всичко. Защото иначе знае винаги всичко. Така. Ние сме елементите, които са изследователите на самото незнание. Именно. И понеже не знаем, доверяваме ли са на останалите елементи? Това е. Точно това е важно. Доверяваме ли са на останалите? Защо? Сигурност. Не се доверяваме. Казвам ти го директно. Защо? Точно така е. Ама, Защо? айде, един по един. Добре, да предположим сега, нали, от гледната точка на ограничението, тъй като ти нямаш знание за това, предполагаш, че и всеки друг няма да има даденото знание за нещото, съответно не се доверяваш, защото си гледаш от твоята гледна точка. Добре, чакай, стоп. Значи, ако сме се събрали двамата, аз ще знам ли това, което ти знаеш? Не, А ти ще знаеш ли това, което аз знам? няма. Не е ли по-добре да ми се довериш и да научиш и това, което аз знам? Да, ама ние, Много по-добре. като минава времето, се доверяваме на разни неща, които ни се появяват и след това в следващото почваме да избираме. Затова няма да се доверя, тук ще се доверя. Защо? Защото си правим преценка. А какво е преценката? Съгласен съм, доверието изчезва, когато има преценка. Айде сега дефиниция на преценка. Преценката, тя... Кога правиш преценка? Точка първа. Преценката, според мен, от това, до което аз съм стигнал като извод, просто ние правим преценка на база само нашата опит, само това, което ние сме минали. Чоко. И ако нещо ново ни се случи, ти вече тръгваш спрямо което ти си казал да дадеш мнение. Слушай ми сега. Ако си убеден, че ще се случи нещо хубаво, ще го преценяш ли? Не, ама ти не си убеден. То там е... Ами следователно преценката какво е? Ти предварително какво си заложил в глава? Да не си убеден. Да, ти вече Не, си ти си сметнал, че сложил обратната версия, бе, Чоко. точно, че нещо лошо се... Коя е обратната версия на хубаво? Лошо. Следователно, кога проявяваш преценка? Когато сам избереш да ти се случи нещо негативно. Не си избрал още. Когато се страхуваш, че евентуално може да не се случи... Ето. Сега, кога правим преценка? Преценка правим, когато смятаме, че даденото нещо може и да ни навреди. Тоест ние може да го искаме, то може да си ни харесва, нали? Обаче... Преценка правим, когато смятаме, че може и да ни навреди. Ако бяхме на 100% убедени, че това няма да ни навреди, щяхме ли да правим преценки? Що не сме тогава на 100% убедени? Защото всяко нещо съществува с двете си полярности. То за да съществува вече, ние сме го разделили на две. Че той има и хубава и лоша страна. Така, то само по себе си е такова. То само по себе си никога не е полярно. Фокуса. Разбираш ли, само по себе си никога не е полярно. То е безкрайно през цялото време само по себе си. Да. Защото едната крайност прилива в другата. И сега да се върнем на доверието и преценката. Доверието изчезва, когато имаме преценка. А преценката означава, че предварително ние сме се фокусирали върху лошата половинка на нещото, което сме избрали. Да. Защото ако бяхме се фокусирали върху хубавата му половинка и виждахме само нея, щяхме ли да преценяме? Не. Нали затова те питах, ако смяташ, че нещо на 100% ти е хубаво, ти ще го преценяш ли или просто директно ще отидеш? Или ще се впуснеш в него? Се впуснеш, няма какво да го мислиш. Но тъй като ние знаем, че съществуването е от две полярности, веднага се фокусираме върху негативната полярност, която би могла да ни навреди и започваме да преценяме дали това нещо ще ни навреди или не. Тоест, преценката е фокус върху негативния резултат, след което започваме да търсим вероятности,
с които да обезсилим негативния резултат, върху който сме се фокусирали. Като да се презастраховаме към нещо, от което се страхуваме, че нещо налича. Нали ние сме го направили? Разбираш ли колко е тъпо? Ние тръгваме да преценяме само когато сме се фокусирали върху негативния резултат. Идва Чоко при мен. Тук говорим за доверие. Да са доверяли на Чоко или тъй като знам, че Чоко е изграден от позитивна и негативна страна. Ами ако ме излъжи... В момента, в който ние си помислим това, ако ме излъжи, какво се случва? Преценка. И тогава създаваме... И почвам какво да мисля. Почваш да обесилваш. Например, няма да дам цялата информация на Чоко. На Чоко няма... Браво, ще си замълча. Няма и така нататък. Да. Няма да дам цялата информация. Няма да се сложа на маса пред хора, да обяснявам как, нали... Няма да пушиш, за да се изкараш готин. За да се изкарам готин. А ще глътнеш корема. Да. Ще се направя... Какво беше? Да скиваш майна моята кифла с друг организъм движи. Да, маска някаква. Това е, аз искам да го засегна днес, като си говорим за маските също, защото те са свързани с преценката, с доверието, с приемането, с посоката ти на живота. И сега, секунда, извинявай, ще те прекъсна за момент, обаче, помисли си, ако ти искаш да дадеш доверие на един човек, какво трябва да направиш? Какво трябва да направиш? Искам да дам доверие на един човек. Какво трябва да направиш? Не преценяй, бе, дай му доверие на 100%, бе. Искай, просто му го дай. Давай му доверие. И сега какво означава до вярата? Какво означава? Това означава, че ти самата вяра, защото вярата, че ти си енергия, е ясна. До вярата означава, че аз съм стигнал до твоето енергийно състояние, но не съм го проверил. До вярата. Доверие. И следващата стъпка? Следващата стъпка е моето взаимодействие с теб. И чак тогава мога да преценя. Да се извадя извода. Това е първо правя, после мисля. Напред, преди да го помислиш какво ще се случи... Да дадеш доверието към човек. Съответно... И сега единствено резултата, който ще получа от нашето взаимодействие, може да ми отговори на въпроса да имам ли вяра вече. Защото ти на Чоко. Сега си бил до вярата, сега вече можеш да решиш дали да вярваш. Да, защото вече събитието, взаимодействие между Чоко и Ивомир, между Еми и Ивомир, вече е приключило. Събитието. То вече е факт. Кадъра е там, наличен е, и от него мога да си направя извод да имам ли вече вяра в този кадър или човека ме е подвел. Подвел какво означава? Аз съм имал някакъв избор, повярвал съм, че срещу мене индивида, личността ще подпомогне моя избор като вихров поток, и ако той не е подпомогнал моя избор, това означава, че направили ли сме ефективно взаимодействие? Не. Той примерно е искал какво беше, да си изяде ябълката, а пък аз съм му дал цялата ябълка с вярата, с доверието, че той ще я раздели между всички. Че се сети и за другите, да. Че се сети и за другите. Искам да знам, да стане ясно и да се обясни много просто откъде идват нашите идеи и защо ние в единия случай си мислим, че ние сме измислили дадена идея, а в другия случай, като ни се подаде без значение от... Примерно медитация или от другите... Не, от някой от магазинера долу, който ти е подал един хляб и просто ти впуска едно изречение, ние къде се усещаме и решаваме това не е вярно, това не може да е тази идея,
този е по-ниш от мен, да кажем, аз съм занимавам с видеа и съм авторитет изградил пред някакви хора, той е в магазина и нали, неговата идея не струва. Що правим това? Аз искам да го разнищим и нали, да включим в това отношение и тези маски, за които се говори, по същия начин, по който ние сме се събрали днес. Исках това, което ти нали, напомни сутринта, като си говорихме, просто нали, мен, което ме по някакъв начин активира, нали, отключваме да запаля в позитивна посока. Много хора, като ми задават въпроси, нали, те какво те вдъхновява, мотивира мене, точно е това, че според мен е редно наистина всеки да си е себе си и да не се притесняваме от това дадени маски или събития, които изискват дадено нещо да се случи, ти да влезеш в самото събитие, а просто да си ти и това е. Разбираш ли на къде искам да отида? Обаче това е свързано с идеите, защото ако някой ти каже там не може така или ти не си достатъчен. И тук идва парадокс. Не е свързано с идеите, бе, Чоко. Свързано е с твоето собствено виждане, бе, човек. С твоето собствено виждане ти какво си. И какво искаш да си? Да, дали си един вид дали се фокусираш само върху себе си или искаш да се разгърнеш и да чуваш и всичко. Имаш един център. Това е ядро. Ядро. Пиша го тук. И имаш едно кръгче около това ядро, които са вероятности. Твоето ядро е твоя избор. Нали така? Да. Един вид това е самия ти. Това нали е точно фокуса, който аз съм. Това е ти, Чоко. Аз съм. А всички вероятности около теб са околната ти среда. Останало, освен мен. Околната ти среда. И примерно за Чоко това са Ивомир и Еми в момента. За Еми това са Чоко и Ивомир, за Ивомир са Чоко и Еми. Нали? Ама плюс и другите неща. Плюс маса, чаши, окей. Да. Говорим, нали, най-общо. Да, окей. Добре, ти в какво вярваш? Че ти създаваш средата около себе си, околната среда, или че не я създаваш? Или че средата създава тебе. Ти зависи къде си фокусиран. Ти ако си фокусиран тук. Ако си фокусиран вътре в аз съм, средата какво прави? Средата по такъв начин ще говорят хората около тебе, че да ти подскажат, не да ти подскажат, да ти покажат, че ти ако си мислиш само за себе си, на практика или не ги забелязваш, или всички са ти супер пречи. Какво ще правят всички тогава около тебе, ако ти си... Всички мислят за себе си, бе, Чоко. Всички са така. Значи, представи си огледало. Да. Представи си срещу тебе да има така много огледала. Кой ще ти се отразява в огледалата? Ти самия. Добре. Айде сега допусни, че огледалата имат дефекти. Като такава зала за криви огледала. И едното огледало ще е дебелия Чоко. Другото огледало ще е Чоко с опашка. Третото огледало горделивия Чоко. Четвъртото огледало куция Чоко. Нали, най-напред физически, за да може да го схваним. Обаче в един момент ще има капризния Чоко, ядосания Чоко, настояващия Чоко, контриращия Чоко, съпротивляващия се Чоко. И сега си представи милиарди огледала, които отразяват твоите състояния. Да. Ще вярваш ли на едно от тези огледала, които показват само един елемент от твоето състояние? По принцип, как става ти да си наясно първо за огледалата, че да избереш кое да вярваш? Нали за това е теория от когителността, нали това коментираме, че ти си твориш околната среда. И ти твориш околна среда, за да изпълниш избора, който си направил. В основата на всичко, което се случва около теб е твоя избор. И след като ти избираш, значи цялата среда се сформира около теб на база на твоя избор. Защото според Айнщайн и Подолски-Розен няма
околна среда, т.е. няма обективна реалност без наблюдател. Нали го знаеш, това е смисъл, че те искат да го докажат точно обратното, че има обективна реалност, защото по това време обслужва, нали, тамошните интереси и всъщност стига точно до обратния. Че не мога да Това са едни от най-великите учени. И те се пробват да докажат, че съществува около нас реалност без самите нас. Да, без наблюдателя. И те сами си влизат в парадокса, затова се казва, нали, парадокс на Айнщайн, Подолски, Розен. Трима учени, едни от най-великите учени, тръгват да доказват, че има обективна реалност и накрая стигат до извода, че обективна реалност без Чоко, за Чоко не съществува. И тогава кой твори средата на Чоко? Нали, естествен извод е. Няма кой друг, освен самия Чоко, да си твори средата като наблюдател. А той защо си твори средата, ако е дошъл да изследва незнанието на неговия избор? Той няма за какво друго да е дошъл. Така, това ли излезе? Няма, той е дошъл заради избора да изследва дадено незнание. Обаче ние прехвърляме отговорността. И аз, примерно, мога да ти кажа, дори сутринта му казах, моята реалност си беше супер, докато бях там с малкия в магазина. И ти си виновен? И ти като дойде, като ми се накара, всичко ми се срина. Разбираш ли, че ако аз много добре разбирам, нали, правя го всеки ден. Имам читал на врата. Разбираш ли? В смисъл, това смешно, ама и е... Безкрайно тъжно е в същото време, защото ти го разбираш, нали, всички тези схеми и работи са много красиви, обаче като стигнеш до реалното ти... До правенето, да. Ти замисляш... Аз ли съм по-прав, аз, който си фокуса, центъра... Избора! Е целият живот, бе. Или е цялата среда, в която трябва да се отдам, наистина да Обаче, ако ти по презумпция си приел, че това, което е средата, са малките огледала с малки отклонения на самия теб. Да. Чрез средата, без да те боли тебе, можеш да видиш къде са ти дефектите, бе. И тогава наистина се учиш, това е разгръщане, това е да таковаш, наистина да растеш, нали, да разбираш повече, да можеш повече и така. И сега гледай още по-тънкия момент. Ако Пенчо, който е в твоята среда, сбърка, така. И ти го видиш, че го заболи, какъв извод можеш да направиш ти? Ти самия, след като той е... Видял си го, че е сбъркал и го е заболяло. Да отидеш да му помогнеш с болката. Не, Чоко, не правим така. Не правим. Ние правим две неща. Или ще се подиграем на човека и ще го разтакаем. Смисъл, и то най-безмилостно. Ще му направим супер анализ, нали, веднага, ха-ха, нали, ти така, което ние правим. Това, което ти кажеш, се подиграваме, след това ще съобщим на всички, за да разберат, че Пенчо го е заболяло. Няма да дадем решение, което може да е, нали, на база това, което ние... На база на това, което ти имаш като опитност. Да, това, което ние знаем. Няма да го направим. И утре, когато на нас ни се случи, ще кажем, що на нас ни се случва на всичкото отгоре. Но в общия случай какво може... Да, но в общия случай, ако ти анализираш, Пенчо направи така и го заболя, значи ако аз, който съм негово огледално отражение, направя подобно нещо, какво ще се случи с мен? Пак и мен ще ме заболи. И добре, искаш ли да те боли? И тук стигаме до избора. Искам ли да ме боли или не? Ако не искам да ме боли, ще допускам ли грешката на Пенчо? Ако искам да има малко логика да вкарам. Да, няма, обаче въпреки това ние правим грешки. Чоко, не гледаме грешките в глобален план, гледаме конкретната идея. Добре. Нали, в случая Пенчо, който е сбъркал и го е заболяло. Ти не искаш да те боли. Какво правиш? Следователно, много добре наблюдаваш Пенчо, кога го е заболяло, за да вземеш решението как да направиш нещо различно от Пенчо, за да не те боли тебе. Да. И да приеме, че той наистина именно заради това е в твоите вероятности. Щом се е появил и го е заболяло. Какво става? Подсказва ти се, че ако ти не си вземеш
Все едно Извода. не наблюдаваш Пенчо, теб ще заболи. Браво! Късно. Рано или Идваш. късно, точно По-ред така. идва. По-добре нещо направи. По-добре да направиш нещо, Различно, каквото и да е дори. каквото и да е, но да е различно това. от Пенчовото, защото него го е заболяло. Просто ли е като схема? В принцип, да. Добре, тогава, какво трябва да наблюдаваме около нас? Кой кога... Негативните неща. Браво! Кой кога се ядосва, за да не се ядосвам аз? Кой кога псува, за да не псувам аз? Кой кога ревнува, за да не ревнувам аз? Кой кога Показва себе си. показва себе си, за да, За да не се показвам аз, да не се възгордявам. примерно. Именно. После, обаче, има ли и другата полярност в твоите огледала? Има я. Която, кой кога се е почувствал щастлив? Ето. Да, кога е И- бил готов да Защото помага. ние Ама прекъсвам, защото ние не гледаме това. Аз те разбирам, обаче... Или дори даже някой от... Ние гледаме точно това, извинявай. Ние гледаме само когато някой се е почувствал щастлив, като е отишъл някъде и му е било хубаво, като е направил. И само това гледаме. Другото изобщо и не интересува. И в същото И време не поради- се чувстваме добре. И добре, ама защо ни се чувстваме добре? Защото когато видим, че единия беше Пенчо, другия как да го кръстим, Иванчо, когато Иванчо се е почувствал щастлив, ти не отиваш да видиш как Иванчо се е почувствал щастлив или да го попиташ, а почваш да му завиждаш, че той е щастлив, при което изпадаш в състоянието на Пенчо и започва да те боли. И тогава ние в теория от когиталността казваме: добре бе хора, сложете си една графа, при кои състояния ви боли и при кои състояния се чувствате се щастливи. чувствате щастливи. И тогава започваме да търсим как състоянието отговаря на нашето поведение. И сме стигнали до извода при всичките си 15 години изследвания, че ако ти си насочен да наблюдаваш, изследваш и преживяваш трите точки, околната си среда Също и да приемаш за... и да приемаш, И да приемаш. ти за да я наблюдаваш и... Да, трябва и да приемеш. Те са следствия, но съгласен съм. И да приемаш, тогава ти приемаш, че Пенчо е сбъркал, Иванчо е щастлив, събираш двете комбинативно. Иванчо се почувства щастлив, когато прие и направи това, което направи Гошко. Да. А Или пък, което му предложи Гошко. което му предложи Гошко. Да. И тогава Иванчо се почувства щастлив. Значи, ако аз приемам и правя идеята от околната си среда, ще се почувствам щастлив. А пък Пенчо не прие тая идея и го заболя. И всички изследвания показват, че ние ако сме насочени само към аз съм, само към себе си, сблъсъка ни с всички останали става и те са аз съм, защото са огледално отражение, И аз колко съм по-твърд и те са толкова по-твърди. и тогава сблъсъка е Здрав. По-болезнен. и по-болезнен. По-болезнен дори. Да, и ако ние сме желязно твърди, Смятай. от другата страна също ще са желязно твърди, и тогава какъв е сблъсъка? Тогава има ли взаимодействие или все едно две съчми са ударили Няма. и са разпръснати? разпръснати двете. И наистина боли. Добре, а какво е редно да направим? Аз ще кажа, според мен. Защото това, което казваш, е така. Обаче ние няма да отидем при Пенчо да му кажем: виж, аз не искам другите да знаят, обаче и аз имам примерно такава ситуация вкъщи с жената. Може ли да ти, нали, дето теб те е заболял, ти да ми кажеш какво да направя и ние да слезем все едно на
да приемем този човек като наш най-голям учител в този момент и да му кажем, моля ти се, Добре, дай ми съвет. Ние няма да кажем това, ние ще кажем, аз знам какво да правя, за какво да го гледам него. Ето. А ти знаеш ли какво да правиш? В случая не. В смисъл, ти знаеш и си мислиш, че знаеш само това, на което си опознал до момента. Трябва да избереш, бе? Да се довериш. Да се довериш на кого? На околната среда. На околната среда, ама ти доверяваш ли се, ако смяташ, че тя ти вреди? Никога. Ти се смяташ за Бог. Да. И всъщност това пък е дефиницията за гордост. Докато аз се доверявам само на аз съм, на себе си. На егото. На егото. Защото... И на филтрациите. Да. И на филтрациите. Докато се доверявам на това, аз какво изключвам? Ти изключваш целият потенциал. Цялата останала среда Всичко изключваш. с изключение на това, което на мен си. Тоест... И ние, въпреки това, защото го правим всички, нали, защо не се замислиме откъде идва цялата тая сила ние да изолираме целият потенциал, че да се фокусираме върху. Правилно. Тоест, ако го няма източника, ние ще можем ли да се изолираме? Тоест, ако нямаме тая енергия, ще можем ли да се изолираме, бе? Ние с цялата си сила се изолираме. И сега гледай тук какво се получава. Ако всички имат силата на източника, а те го имат, защото нали приехме, че всички са енергия и всеки един от нас е източника. Така е. Значи всички имат силата да се изолират. Така е. Или всички имат силата да се развият. Да се раздадат навън, с което какво ще стане? Ще започнеш да приемаш, че околната среда е по-добрата версия. Защо? Много е тънък този момент. Кого заболя, когато се почувства зле? Примерно, когато направи грешка. Пенчо или теб? Случая Пенчо. Щом Пенчо го е заболяло, тебе заболя ли те по някакъв начин? Не. Тоест на гърба на Пенчо ти разбра какво не трябва да правиш. Един вид да си спестиш болката. Да си спестиш болката. Добре, ти източник ли си или лукова глава? Ако наистина се приемаш за източник, Пенчо сбърка и го заболя. Чакай да не допускам неговата грешка. Той какво направи и анализирам какво е направил Пенчо, за да го заболи. Искам да ти кажа, Чоко, че това е съвсем реално. Значи, примерно ние като имаме семинар или тук, както сега ти си ни дошъл на гости, след това минава ни деня и първата реплика на Ива сутринта, като се събудим е точно такава. Айде сега да видим Чоко, нали, в случая. Това. И това в първите години, като бяхме заедно, аз въобще не го разбирах, нали това. И ми беше супер досадно за какво трябва всеки божи ден... Да обсъждаме хората, които са с нас. Точно. Да, защото това ти да обсъждаш постоянно хората. И ако го гледаш като просто такова ограничение, нали? Като клюка. Да. И ти викаш, аз не съм клюкар, какво ме интересува, нали? Ти се струва супер абсурдно. А всъщност какво е? Точно. Нали? Това е да гледаш всичките глава, си. Не да я гледай в паницата на другите. Обаче, ако ти не гледаш паницата на другите, ще изядеш отровната гъба. Именно и то затова са ти дадени другите, и затова те са ти дар, нали, чрез който ти да се огледаш, че... След това да си благодарен. На практика, ако следващия път ти не допуснеш грешката на Пенчо и не те заболи, защото имаш подобна ситуация, а си успял да я заобиколиш, какво трябва да отидеш да направиш, бе, човек? Да отидеш и да кажеш, Пенчо, много ти благодаря, мой човек. Дори без той да знае за какво. Дори без да знае. Точно. Благодарен съм ти, защото ми показа какво да не правя. Точно. И по този начин избегнах една болка. И му даваш 2 големи туби вино. Примерно. Да. И той се чуди откъде му е този дар. И казва, о, чудо! Да. Разбираш ли го? Това е. И сега да се върнем на доверието и на взаимодействието помежду ни. Откъде идва проблематиката
проблематиката на липсата на взаимодействие между хората. И защото всички искаме да се затворим вместо да се отворим и да се доверим на тая среда. Първо, защото не вярваме, че средата я правим самите ние. Това е основното смисъл. Сега разбираш ли го? И то Няма смисъл да продължим. ние спираме до там и по-добре я са гръмна мамка му. Ако обаче аз съзнавам, че съм източник, който си създава средата, за да си провери избора, бе. Или поне да го допусна като версия сега. Да го пробваш. Да, да го пробваш. Дали Точно работи? така. Ама той идва от там, че ти ако се настроиш мислите да изследователски, да пробваш който и да е, който ти се е, ти не можеш да лъгаш. Защото ако го изследваш и след това наистина си честен със себе си, а не се самозалъгваш, то винаги ще ти даде някаква информация за тебе. Да. След като ти се е появил, наистина е за тебе. И ти не можеш да... ние искаме да го изолираме това. Стоп сега. Съгласен съм. Това е правилното. Обаче, айде сега да видим. Ти самия, когато правиш нещо за околната среда, какво правиш? Правиш така, че и на тебе да ти е добре. Първо. Това е първото, защото, нали, егото си казва, аз добро за другите, ама дай да си обслужа и газа. Да. Нали тъй? Така. И сега да видим как да го свържим. Има една поговорка, казана дума, хвърлен камък. Защо е необходимо да спазваме тая поговорка? Взето решение, направено, утвърдено. Кажи. Аз винаги си представям точно камъка е нашето протонно поле, което ти хвърляш в потенциала и както камъка прави вълнички, така и ти ще имаш дума прави същото. Същите вълни. Същите вълнички в реалността. Няма такава, на място, сигурно. Но защо? Аз ще те върна сега след малко, за да видиш защо ти го задавам изобщо този въпрос. Защо дадена дума хвърлен камък, т.е. трябва да си спазваме думата? Защо? Отговор, Чоко. За да ни имат доверие. Когато някой стигне до нас и знае, че колкото пъти ние сме казали нещо, сме си удържали думата. Когато ние се доверим, те ще гледат да направят същото. Колкото пъти кажат нещо. И тогава между хората, какво ще стане, бе? Точно така. Тогава се появява доверието. Това е и това най-висшата форма на доверие. Разбираш ли колко е просто? Това, което изписваме всеки ден на гърба си е точно такова на практика, защото на практика тук цялото село никой не дава доверие на никой и просто буквално ние започваме да си държим на думата, държим и все по-малко хора се пробват, нали? И все по-малко хора се пробват да ни пробият думата. Да, някои се променят и обръщат, обаче много хора таковат. Просто се разкарват, нали? Това е важно да се уточни, че не е един вид мачкане да изплашиш другите. Не, ти не мачкаш никого, бе, човек. Ти просто си много уверен и категоричен, като кажеш, че ще донесеш, нали, на някой една бутилка вино. Ти отиваш и му носиш. Това е. Което така, е изключително, нали, трудно за всички нас, очевидно. Не е трудно, бе, човек. Просто ние не си държим на думата. Сега, думата към кого е? Виждаш ли, ето ти го пак кръгчето. Чакай, извиняй. Ето ти го пак. Айде, бе. Кръгчето. Защо не си държим на дума? Чакай. Искам да го развием това. Добре. Думата към кого е? Към околната среда. Тоест, не си даваш дума. Аз съм Чоко и си държа на думата. Да. Това в главата си казваш ли го? Да. Казваш си го. Чудесно. Тогава заявяваш ли го пред всички? Да. Че си държиш на думата? Или... Мога ли да ти дам реален пример? Ти си ни казал, вижте, аз не съм от хората, които празно ще говорят, така че сега ви казвам, ще мога да направя това и това. Това беше преди 2-3 месеца, ако се спомняш.
И наистина, смисъл, това излъчваше наистина, че ти вярваш, че си държиш на думата. Нали? Чудесно. Пълно. Чудесно. И сега... То затова е по-добре да не казваш, ако няма да го направиш. Или... Кое е по-добре? След Иво води към собствения парадокс. Винаги казваш на околната среда, ще го направя, или винаги казваш на околната среда, това нещо нямам желание да го извърша. Да. Едното е правя го На 100%. на 100% и си държа на думата. Каква е посоката на това изказване? Вътре в теб или вън от теб? Ти за да си спазиш думата, тя е към някой. Към някой, т.е. навън от теб. Да. Следователно, ако ти си спазиш думата, какво си придобил около твоята среда? Допълнителни честоти и твоя диаметър Се разширява. се е разширил. Ако втори път си държиш на думата, още се разширяваш. И така се разширяваш докъде? До безкрая, докъде? Чудесно. Какво е безкрая? Как се нарича безкрая в общия случай? Кой има безкрайното знание, бе, човек? Източника. Източника. Как го наричат в общия план? Бог. Чудесно! Чудесно! И айде сега се върнем на Библията. Да. В началото бе Словото. Тоест аз в началото какво трябва да направя? Да заявя какво ще правя. И ако посоката ми е навън, защото ти казваш, аз към някого го насочвам това, Абсолютно. т.е. разширявам се и си удържа на думата да го направя, Тоест, слея теория и практика вече. да слея теория, слово и практика, аз се превръщам в Бог. Факт. И тук така пише и в Библията. И Словото бе Бог. Ето дума до ума означава. Самата дума. До ума. Дума означава дума, до да. ума. С думата. Думата, Защото това е след... дадена дума, до ума. Да, Да. съгласих се. Все едно думата е вече между ума и практиката. И практиката. Както доверието, много точно Това е. казано, И това Супер. е. Много яко. съпоставка до ума. Ума, да. Тамън да направиш практиката, нали да го Ама още не си я направил. въртиш, да. И ако я направиш, ставаш Бог. И тогава в началото бе Словото и Словото бе Бог. И тогава, когато ти се разширил толкова много, какво ще препоръчаш на всички останали? И да направят същото. Какво? Да си държат на думата, когато я дават, Да. и да са насочени вън от себе си. Аз съм, къде отива? Забравяш за него, бе. Ти даваш дума на всички останали, бе, човек. Няма аз съм. И тогава Бог става Словото. В началото бе Словото и Словото бе Бог. И Бог бе Словото. И затваряш цикъла. Ако ти си държиш на думата, тя е насочена вън от тебе, Ти я изпълняваш. ти я изпълняваш, разширяваш се толкова много, че всички почват да те мислят, то винаги си държи на думата, дейба неговата мама. Точене, И да. заради това, Мамка му дейба! Да. и заради това, както наша Катя в магазина вика, по-добре да не се караме, по-добре да си върна продуктите. Ако нямам пари. Схващаш ли? Да. Тоест ти ставаш непробиваем. Браво! И тогава, като станеш непробиваем, какво е редно да направиш? Да върнеш цялата твоя опитност към всички онези твои огледала, които всъщност може и да не са стигнали до тая опитност. И тогава ти затваряш цикъла. В началото бе Словото. Чие Слово?
На Бога, който си. Си ти избран. И Словото бе Бог. И Бог бе Словото, което беше в началото. И край. И става затворен цикъл. И тогава ти си тоя, който определя и Словото, и Бога. И самото взаимодействие, защото той да излезеш от връзката, потенциала, да, излезеш навън, да се върнеш, вече с обърнатия потенциал да продължиш. И така, тук говорим за за връзката. взаимодействието, точно което. Ама и да връзките. забравим. Тоест, и тук коментираме. Ако това е така, източника съдържа ли всички идеи? Да. А ти имаш един избор Във всеки миг. във всеки миг. Иначе са много избори. Един избор всеки миг. Да. Нали така? Да. Тогава, кой може да ти даде безкрайно много идеи как да си реализираш избора? Кой? Трябва да си супер малумен да си помислиш, че ти мога да си го дадеш. В смисъл, нали, само Ти ограничен. Защото ти нямаш тази опитност, нали си ограничен? Да. Ами кой може да ти даде безкрайните вероятности на твоя избор как да го решиш, бе? Кой? източника и околната среда, това е. Два фактора. Източник плюс околна среда. Дават цялостно. Да, ти си третия, така и триединството на практика. Да, и ти или ще го реализираш, за да се превърнеш в Бог, Да. или няма да го реализираш и тогава... Ще доказваш гордостта си, че си по-велик от Бога. Да. До тук схванахте ли го? Да. Добре. И сега гледай. Медитация, сънища, регресия и интуиция са информация От Бога. от източника като информация. А околната ти среда са всички останали вероятности, които не са информация от източник. И които ти не си избрал като фокус в този момент. Това е. Еми да, ама то реално тези нали, медитация, интуиция, тези неща, те са информация, защото то не може по друг начин ти да го разбереш, ако не е под тая форма. Това съгласен ли си? Как ти ще разбереш езика на източника, докато си в тяло, да кажем, ако не е през някакво такова странно за теб преживяване? Нещо, на което ти да обърнеш сериозно внимание и да излезнеш за миг от средата. Еми да, т.е. това са, нали, извън телесни преживявания. Съгласих се, Чоко, ама виж, ти по презумпция защо си дошъл тук? По определение, бе, човек. Защо си дошъл тук? Еми да изследваш. Да изследваш взаимодействието си с Всичко останало. останалото са средата. Това е твое проявление. Ти изследваш ли взаимодействията или се затваряш себе си? Затваряш се и си избираш от време на време с кои да... И почваш да правиш полярности. Това е хубаво, ще го избера, това не е хубаво, няма да го избера. Да.